Добър ден! Моля да ни извините за малкото закъснение. Еврокомисаря по цифровата икономика и общество Мария Габриел и министър на транспорта, информационните и комуникационните технологии Ивайло Московски се направят кратки изявления, след което ще имате думата за въпроси. Господин министър, като домакин, вие имате думата. Добър ден, уважаеми журналисти. Дигиталната седмица е едно от най-важните събития, които съпътстват българското председателство. И една равносметка за изминалите 6 месеца с усилията, които положи България и, разбира се, Европейската комисия, имаме добрия шанс сектора да се ръководи от госпожа Мария Габриел. Изключително важни досиета имаше като предизвикателство след естонското председателство, сложени на масата за България. И бих казал, че с сериозни усилия успяхме доста от нещата да предвижим в правилната посока. Успяхме някои от досиетата и да затворим. Сигурен съм, че колегите от Австрия ще продължат с тези усилия. Темите не бяха лесни. Знаете всички, че ставаше въпрос за свободното движение на данни, лични, нелични, за така наречения код. Другата основна и важна тема, която считам, че като пътна карта е разписана и тя ще се следва и ще се спази, е намаляването на цените за роуминг услугите, особено с акцента, който поставихме с държавите от Западните Балкани. И не случайно рамката, която се предвижда за дигитални технологии към следващия европейски бюджет, е реферира към една сума от 9 милиарда, които показват вече ясно очертана политика от страна на Европа в този сектор. Така че бих казал, че тези 6 месеца бяха и в сектор телекомуникации и дигитализация успешни за българското председателство. Разбира се, винаги може да се желае и повече, но в крайна сметка ние сме председателстващи политиките, които ние като държава имаме в сектора, нямахме право да налагаме като председателстващи. Трябваше да търсим единствено общото мнение на всички държави членки, но аз бих казал, че в основната си посока всички политики, които се реализират в България, са общи за Европейския съюз. Искани се, разбира се, като държава, някои процеси да бъдат по-бързи и, за съжаление, не сме успели да наваксаме и да имаме това ниво, което е необходимо, каквото и в другите държави. Давам пример с радиочастотния спектър и неговото освояване от пазара и операторите, но полагаме със сигурност и ще продължим да полагаме максимални усилия това да стане факт скоро и да настигнем държави като Финландия, Австрия, Германия и така нататък. На разположение съм, ако имате желание за въпроси. Благодаря, господин министър. Госпожо комисар, имате думата. Благодаря много и аз. Добър ден на всички. Благодаря за това, че днес сте с нас тук. Аз ще започна с това, казвайки, че Дигиталната асамблея наистина е най-голямото и ключово събитие за Европейската комисия. То е онова време в годината, в което се спираме и виждаме пътя, който сме извървяли, какво ще ни предстои като предизвикателство. И тук искам да започна с огромна благодарност. Благодарност към министър Ивайло Московски и Министерство на транспорта за прекрасното сътрудничество, не само по организацията на това събитие, но и на уморната работа, включително и понякога
многочасовите преговори по толкова трудни и сложни теми. Да благодаря на българското председателство за това, че в рамките на 6 месеца отново с много енергия, с много ентусиазъм показахме колко важна е цифровизацията. Тя е възможност, тя е предизвикателство, но и тя ни дава междувременно на нас възможност да бележим напредък. Напредък по време на българското председателство, който е сериозен и който е много важен. Важен за хората, за бизнеса, за икономиката и за обществото ни. И днес имахме възможността да го кажем по време на българското председателство, както и министър Московски подчерта, беше направен ключов напредък по теми свързани с аудиовизуалния сектор и завършването на преговорите за директивата, кодекса за електронните съобщения, свободното движение на нелични данни, суперкомпютрите и киберсигурността. Все теми изключително важни, които ни дават възможност този цифров единен пазар, когато накрая стане функциониращ и оперативен, той да има солидна основа. Няма как тук да не благодаря и на българския министър-председател Бойко Борисов, който и по време на това събитие още веднъж затвърди ангажимента, който има страната ни, за това да може в рамките на Европейския съюз, в диалог, в сътрудничество, направим така, че цифровата трансформация да ни свързва между нас като хора, между бизнеса и институциите, но и нас като държави. Най-блестящият пример за това е колко високо в дневния ред са Западните Балкани. Затова и днес тази асамблея за мен е изключително вълнуваща, защото днес е официалният старт на цифровата програма за Западните Балкани. Цифрова програма, която само в рамките на 4 месеца се превърна от намерение в конкретни действия и проекти. Спомняме си, че през февруари за първи път цифровата програма беше включена в стратегия на Европейския съюз за Западните Балкани. Само преди месец в София лидерите на държавите от региона и Европейски съюз подписаха декларация за подкрепа и по този начин на най-високо политическо ниво дадоха заявка за силен ангажимент, дългосрочен ангажимент. Днес вече с министрите от държавите на Западните Балкани имаме честа да дискутираме по конкретните проекти. Проекти, които ще обхващат както стажове за младите хора, така и мерки в областта на киберсигурността, така дигитални иновационни хъбове, така разбира се и много повече модернизиране на публичната администрация и повече инвестиции за свързаност. Дигиталната асамблея обаче не е само повод да си кажем какво сме свършили, тя е един прекрасен повод всички заедно да очертаем ясно предизвикателствата пред нас. Предизвикателствата, свързани с цифровата трансформация, са от личните данни до начина по който ще функционираме като общество и начина по който ще осигурим конкурентоспособността на нашите фирми и на нас като Европа, като икономика. С това се радвам, че по време на тези двудневни дискусии ще бъдат поставени важни теми като изкуствения интелект. Тук ясно отстояваме наш общо европейски подход, в чийто център се намира човека. Човекът е този, който управлява и контролира процеса. За нас изкуственият интелект не е само засилване на технологичния капацитет. Изкуственият интелект, това са важни въпроси, като въздействието върху пазара на труда, работните места и етични и правни въпроси. Ще бъдат обсъждани теми, свързани с дигиталните умения и знания, тема, която знаете, че е водещ приоритет за мен от момента, в който съм станала комисар. Радвам се, че и в България тази тема ще бъде даден още един тласък за това как всички, само ако сме мобилизирани от местното, през регионалното, националното до европейското ниво, можем да направим така, че инвестирайки в хората си, всъщност да си дадем една допълнителна гаранция, че тази цифрова трансформация ще носи повече възможности и ползи, отколкото рискове и предизвикателства. Радвам се, че темата за фалшивите новини също ще и дезинформацията онлайн също ще бъде в центъра на дискусиите. Нееднократно съм го почитавала. Тук имаме нещо много важно като залог. Това е въпроса за доверието. Доверието между нас като хора, доверието между институциите и гражданите, доверието в нашите демократични ценности. Сигурна съм, че участниците в панела ще дадат още повече идеи и конкретни действия. Разбира се, няма как да не подмина темите, свързани с всичко, което
се предобославя от 5G, за това кодекса за електронните съобщения е една прекрасна рамка за нас. Няма как да не спомена темата за жените в новите технологии, защото тук и България има своето достойно място, първа в Европа. За разлика от България, обаче Европа последните години показва по-скоро негативни тенденции по броя участие на момичета и жени в информационните и комуникационните технологии. Те са още по-негативни, когато говорим за предприемачеството. Тук идеята е много ясна. Говорим за неизползван потенциал. Говорим за това, че инвестирайки в експертите ни жени, можем да направим така, че хилядите експерти, които ни липсват в Европа, да бъдат заети от хора, които са тук на европейския континент, но в които ние просто трябва да дадем видимост и те да могат да разгърнат таланта и потенциала си. Ще спра до тук и ще кажа още веднъж, че наистина се надявам тези дискусии да са просто носители на още повече положителна енергия. Енергия, която да ни дава сили да продължим по нелекия път на цифровата трансформация, защото темите са изключително многообразни, от здравеопазването до киберсигурността, от големите данни и стигнем до уменията, от дигиталните иновационни хъбове и стигнем до коридорите 5G. Но тези теми трябва сега да бъдат поставени в дискусия, за да може ние да сме тези, които да им дадем съдържание. Давайки им съдържание, ние се запазваме гаранцията да управляваме този процес. Благодаря. Благодаря ви, госпожо комисар. Сега ще дам думата за въпроси. Моля всеки, който задава въпрос, да се представя с името си и медията, за която работи. Виждам BTV първи. Здравейте, Габриела Платанова, BTV. Първия ми въпрос е свързан с 5G инфраструктурата и свързаността с Западните Балкани. И втория ми въпрос е свързан с проектите за подобряване на дигиталните умения, тъй като дори в България ние сме трети отзад напред по дигитални умения в Европейския съюз. Благодаря много. Най-напред за въпроса, свързан с свързаност и 5G за Западните Балкани, ще го разделя на две. Поради простата причина, че и в нашата цифрова програма казваме колко са важни да има инвестиции в инфраструктура, т.е. свързаност, но за първи път имаме възможност с решение, което е взето през декември 2017 година, да бъдат трансферирани финансови средства, така че да бъде направено изследване и да се получи едно картографиране на необходимостите, на нуждите от такава инфраструктурна свързаност, защото до този момент ние не разполагаме с тази цялостна карта. Затова идеята е с тези средства в рамките на следващите година-две да бъде максимално ясна картината. Едва когато имаме тази представа, разбира се, че ще продължим не само Европейската комисия, но и с всички останали финансови институции, международни партньори, да говорим за необходимостта от инвестиции в свързаност. И когато говорим за свързаност, за мен е нещо много важно да не изпускаме от поглед необходимостта от инвестиции в селските райони. Свързаността в градските райони е сравнително добра. Това е предизвикателство не само за Западните Балкани, то е предизвикателство и за Европа. Много важно е в тези райони също да говорим за възможности за хората. От запазване на социален модел до чисто икономически възможности. 5G имаме още много работа. Началото е дадено обаче с кодекса за електронните съобщения. За да може да имаме ние истински 5G и то да се случи навсякъде в цяла Европа, ключовият въпрос е радиочастотния спектър. Нека не повтаряме грешката на 4G, затова толкова се радвам, че заедно с Българското председателство, Европейския парламент в новия кодекс за електронните съобщения имаме ясно разписано действие. До края на 2020 година страните членки да имат координирано управление на радиочастотния спектър, включително и двете радиочастотни вълни, които са пионерските вълни за 5G. Много силно послание, остава, разбира се, то да се изпълни. По темата за цифровите умения и знания. И днес, и тази сутрин се срещах с националните коалиции, дигиталните ни шампиони, посланиците ни за Европейската седмица на програмирането. Ще започна от това, че за мен първата необходимост е повече такива регулярни срещи между тях и даване на видимост на добрите практики. Съвсем конкретен пример. Създадохме преди година и половина Европейската коалиция за цифрови умения и работни места. В рамките на година и половина тя е успяла да осигури цифрови програми за обучение на над 7 милиона и половина европеец. Те далеч надминаха 1 милион, който те си бяха поставили като цел.
Много важно е обаче да дадем видимост на тези добри практики, да видим как те могат да бъдат обменени между държавите членки. Няма как да не спомена две други големи инициативи, на което отново ще разчитам на активността на всички. Най-напред този месец стартираме новия пилотен проект «Цифрова възможност». Стажове за около 6000 студента в цяла Европа, в друга държава членка, като искаме да имаме повече студенти, които не са IT-специалисти от хуманитарни, от социални науки, така че да им дадем възможност да видят колко потенциал за тяхната собствена реализация носи блокчейна, квантовата технология и изкуствения интелект. Разбрахме си и днес говорихме отново с дигиталните шампиони и националните коалиции да говорим по тази тема повече, така че наистина този пилотен проект да се превърне в успешен. Няма как да не спомена Европейската седмица на програмирането. Между 6 и 21 октомври тази година ще бъде 6-то издание. Миналата година имахме над 1 милион и 200 хиляди участника. Забележете 46% момичета, което показва, че момичетата в ранна възраст се интересуват от технологиите, но след това, това вече не е така в университета и в реализацията в тази сфера. Тази година искаме още повече да се мобилизираме. Имаме нова цел до 2020 година да включим 50% от всички училища в Европа в Европейската седмица на програмирането. Затова преди седмици изпратих писмо до всички министри на образованието в Европейския съюз. Започнахме да получаваме отговорите. В момента ще направим наистина списък с всички тези добри практики, които да ни позволят максимален брой хора да бъдат привлечени към инициативата. И посланиците за тази инициатива са ни изключително полезни. Те вършат страшно много работа. Използвам възможността наистина, за да благодаря на националните коалиции, на дигиталните шампиони, на посланиците на седмица на програмирането за многото свършена работа. Но тя не трябва да спира. Имаме нужда от повече видимост, от повече координация, споделяне на добри практики и нещо много важно. Повече привличане и акцент върху малките и средните предприятия. Големите компании знаят, че цифровата трансформация още от сега трябва да бъде съпроводена с мерки, с инвестиции в хората, в уменията. Това нещо трябва да достигне все повече и повече до малкия и средния бизнес. Те да бъдат част от тези инициативи на коалициите и дигиталните шампиони. Благодаря. Благодаря ви. Други въпроси? Да. Здравейте. Радио К2, Деница Гацинска. Към комисар Габриел и министър Московски. Сътрудничеството в цифровата сфера с Западните Балкани ще ускори ли тяхната европейска интеграция или може би ще изпревали влизането им в Европейският съюз? Може ли да кажете точна дата, кога ще отпаднат цените на роуминга с Западните Балкани? И още един въпрос към вас, комисар Габриел. Какво ще представлява кодекса за борба с дезинформацията и ще подпомогне ли той борбата с фалшивите новини? Благодаря. Благодаря много. Най-напред за Западните Балкани. Искам да уточня. Няма да има отпадане на цените на роуминга. Нека не забравяме, че тези страни имат едно призвание – да станат членове на Европейския съюз. Когато те станат членове на Европейския съюз, тогава ще се прилага принципа «Roam like at home» и за тях. Това, което ние искаме, е много бързо хората да усетят полза от нещо, което в момента е пречка и за хората, и за бизнеса. И това да ги подготви максимално бързо, след момента на влизането, да бъдат в синхрон с това, което съществува на ниво Европейски съюз. Затова изготвихме пътна карта за намаляване цените на роуминга. Затова първите мерки ще бъдат още това лято. Те са по-скоро свързани с мерки за прозрачност, антишокови мерки или ще имаме оферти от страна на оператор спрямо държави от този регион. Тук имаме една много важна крачка. И сега съществува регионално роуминг споразумение между четирите от тези шест държави членки. За операторите, за да можем да преговаряме нещата да се случват между от една страна Европейски съюз, от друга Западните Балкани, има нужда това регионално споразумение да включи и двете все още не включени държави към него. Това са Албания и Косово. Необходимото е направено вече. Съвсем скоро ще имаме и ние новини в това отношение. Така ли иначе с операторите? Имаме ясно съгласие за това, че от юли 2019 година стартираме с намаляване цените на данните 70 евроцента за мегабайт, като от следващата и последващата година стремежа ни е тази цена да намалява.
Междувременно, за да може да се случи намаляването за гласовите обаждания и за SMS-ите, сме стартирали процес на мониторинг, който ще бъде осъществяван от БЕРЕК, това е Европейското бюро на регулаторите, които заедно с местните регулатори ще направят анализ на всичко необходимо. Напомням, че този процес за Европейски съюз отне повече от 10 години. Нашата цел е с Западните Балкани в рамките на 3-4 да имаме видим, усещащ се от всички резултат. Кодекса за борба с дезинформацията онлайн бяхме много ясни. Когато излязохме с съобщението на 25 април на платформите, на социалните мрежи, дадохме възможност. Възможност да ни покажат, че авторегулацията, self-regulation, може да работи. Затова до юли месец имат срок да разработят такъв кодекс за поведение. Така наречения многостранен форум вече е имал две свои събирания. Само преди дни и аз бях с тях по време на второто им заседание. Този многостранен форум е разделен на две групи. Имаме една работна група с платформите, социалните мрежи и съответно всички, които са свързани с рекламите в интернет пространството, с съдържанието и рекламирането му. Имаме освен това борд, в който са журналистите, академичните среди, неправителствените организации, за да могат те да работят заедно върху това, този кодекс, какви мерки да съдържа. В нашата комуникация бяхме сравнително ясни и сме дали насоки какви са тези мерки. Те са свързани с мерки за прозрачност. Трябва да знаем повече за резултатите от алгоритмите, защото разбираме се повече и повече, че те са тези, които могат да ни окажат влияние в много чувствителни сфери, каквато е нашето демократично право на избор. Този кодекс трябва да бъде готов юли месец, след което да бъде приет през септември от организациите, които са представени. Октомври месец, края на октомври, искам видими, измеруеми резултати и си запазвам правото декември да изляза с анализ на свършеното през изминалите месеци и да предложим нови мерки, включително този път и ако се налага законодателни предложения. Това е само частта кодекс за борба с дезинформацията онлайн. Аз ви обръщам внимание, че в нашия общо европейски подход отдаваме също толкова голямо значение на работата на журналистите. Медийната грамотност е ключова, за това сме предложили да има Европейска седмица на медийната грамотност. Отдали сме много голямо значение на така наречените доверени проверители на информация. Те миналата седмица имаха свое събиране в Рим, в Италия. Идеята е да бъде направена една такава европейска мрежа, да бъде създадена онлайн платформа, в която да могат да се споделят добри практики. Тоест, не бива да мислим, че само едно от решенията може да ни донесе отговор такъв. Няма това, което можем наистина да направим във борбата с дезинформацията онлайн, е да останем мобилизирани всички, да дадем по-голяма видимост на фактите, на качественото съдържание, да подпомогнем журналистите и медийната грамотност като тема. Оттам нататък е въпрос на отговорност на всички в този процес и ние ясно сме заявили какъв е нашия подход по темата. Благодаря ви. Господин министър, вие имате ли коментари по тези въпроси? Благодаря. Какво мога да добавя? Знаете, че подписахме политически споразумения с 4-те държави от Западните Балкани относно намаляване цените на роуминга. Всъщност това дава възможност и позволява на всички местни регулатори, както каза и комисар Габриел, заедно с БЕРЕК да направят този пазарен анализ, на който ще се стъпи, за да могат в рамките на пътната карта, която е разписана от комисар Габриел, да започнат поетапно по намаляване цените, както за данни на първо место, след това за гласи, за текстови съобщения. Относно свързаността с Западните Балкани, това, което се прави, е всеки един вид инфраструктурен проект, който покрива коридорите, основно с Македония и с Сърбия, коридор 8 и коридор 10, дали ще е железопътен, пътен или енергиен инфраструктурен проект, който е свързан с покриване на тези коридори, той предвижда задължително изграждане и на оптика в себе си. Така че от тази гледна точка държавната мрежа, оптична мрежа, ще бъде допълнително разширена и ще помогне и ще бъде основен елемент на тази свързаност в Западните Балкани. И
исках да добавя само за темата с 5G, че, както каза комисар Габриел, предстои доста работа да се свърши въобще в цяла Европа. Има разписана и там пътна карта за постигане на резултати във времето, разписана до 2025 година. Факт е, че много държави са напреднали, но те си решили въпроса с радиочастотния ресурс доста по-отдавна. За съжаление, ние не сме от държавите, които са водещи в това отношение. Радиочастотният спектър все още не е на пазара, т.е. операторите нямат възможност в момента да усвоят честотите, които са необходими за развитие на 5G мрежата, така че като държава имаме какво да свършим, но съответно и доста други държави в Европа не са извървели този път, така че се надявам при повече усилия да успеем да постигнем резултати в рамките на тази пътна карта. Благодаря ви. Други въпроси? Вие ли искате? Hello, Sylvia Czubkowska, Gazeta Wyborcza, Daily Polish. I would like to ask you, what do you see as the biggest successes of Bulgarian presidency, of course, according digital single market, and in which subjects you are not satisfied yet? Thank you very much for your question. As I already said it during my intervention, there is a very important success of Bulgarian presidency. There is 5 important legislative and not only files. The first one, that was the finalizing of negotiations with our Audiovisual Media Services Directive. It's really important to have a level playing field to assure the protection of minors. The second one, it was the Code of Electronic Communications. We see how important is the spectrum, but for me what is really important is to preserve this balance between competition and investment in order to keep our Europe as a leader and to reassure our investors. On the other side, to fully benefit the digital single market to our citizens. Joint undertaking on high-performance computing, another very important topic for me. I was very, very clear on that question. For me, it's really important now as Europe to really become a leader, and it was a great achievement. Another very important topic, that's the free flow of non-personal data. That was a record. 273 days between the proposal of the European Commission and the final agreement. I think that now we have shown very clearly that we can really make possible this synergy between speed and quality. And the last one, it was the general approach on cybersecurity. Another important issue, WannaCry, was there 1 year ago. How important is really to invest in our resilience and to have better coordination between us as member states. I can't say that I'm not satisfied with some steps forward, because I know how it was delicate, how it was sometimes difficult for the presidency to put just some questions on the agenda. But definitely now I'm looking forward, and I'm waiting our Austrian presidency to continue this work with the same energy on e-privacy, on copyright. I think that's really important. GDPR showed that our personal data are important, but e-privacy, it's about the confidentiality of our communication, and it's a priority for our citizens. When we talk about copyright, the same. Our authors, our creators need to receive this strong signal, and we need level playing field. We all talk about platforms, but we try as European Union to put rules where there is a need of that, not to overregulate, to preserve this capacity of platforms and social media to innovate, to create jobs and growth, but on the other side, don't hesitate, not to hesitate to intervene where there is necessary. So I stay confident. Now our ambition is really to make all our possible to put this basis of digital single market by the end of the year. And I stay confident that we are capable to do it. Remember, 1 year ago, it was only 6 legislative files finalized by the European Parliament and the Council. Now we have 18
less than 1 year later. So I think that definitely the Bulgarian presidency give us a strong energy, and I stay confident that Austrian presidency will keep it, and we are going forward together. I could confirm what said Maria. So every file which was completed is success, and every file that was not completed, it needs much more power to go further with it. Благодаря ви. Имаше един въпрос там. Радослав Марков, бих искал да попитам госпожа Брел, тъй като... Бихте ли казали коя медия представлявате? Под нейната шапка е и аудиовизуалния творчески... Господине, сей, моля ви да се представите пресконференцията за журналисти. Да, Радослав Марков, Христо Ботев. Бих искал да я запитам, под нейната шапка са аудиовизуалния сектор, творческия и техническия също. Какво се предвижда за по-нататъчната конвергенция на тези два сектора, за по-нататъчното развитие, за, така да се каже, брака по сметка между техниката и изкуството? Ми трудно бих го нарекла брак по сметка, по-скоро бих го нарекла необходимост да се даде видимост на това, което вече много правят, и да се признае важността на креативните индустрии за Европа. И като брой работни места, и като икономически растеж, имаме нужда да говорим повече за това. За частта, за която аз отговарям, няма как, вече споменах, за нас беше много важно да завършим преговорите по директивата за аудиовизуалните и медийните услуги. За мен обаче е също толкова важно да подчертая, че сме предложили за следващата програма Media, за следващия бюджет, увеличение от 30% на нейния бюджет. Това е програмата, която е истинска европейска история на успеха. На мен сега ми се иска държавите членки, Европейския парламент да ни подкрепят, така че ето това е предизвикателството, за да може да се случи каквото и да било като намерение, защото явно инвестициите, тяхната заявка е дадена. Това трябва да се случи, но за това има още много работа следващите месеци. Няма как да отговарям за ресори, свързани с другите комисари, но това, което за нас е важно, е, разбира се, да не дублираме функции, да има максимално допълняемост между отделните програми. Така че тук работим заедно и с комисар Моедеш, и с комисар Навратчич. Всичко, което е свързано с Creative Industries, да може най-напред да дадем адаптиран и модернизиран законодателна рамка, това е едно от нещата. След това да бъдат предвидени средства в следващия бюджет, които да им позволят разгръщане на потенциал, но остава още много работа, за да го утвърдим. Така че следващите месеци ще са изключително важни за това, да бъдат очертани конкретните мерки, как това да се случи. Благодаря ви. Агенс Ероп. Yes, Sophie Petitjean, Agence Europe. I will ask my question in French. Donc j'ai deux questions. La première, elle concerne le dialogue avec Facebook. Je voulais vous demander, Madame la Commissaire, qu'est-ce que vous pensez des réponses qui ont été apportées jusqu'à présent par Mark Zuckerberg? Et sachant qu'il va y avoir une audition cet après-midi à nouveau au Parlement européen, qu'est-ce que vous attendez comme nouvel engagement? Est-ce que vous ne prenez pas ça comme un affront que Facebook choisisse les gens qu'il va envoyer pour parler à Bruxelles? Alors que les députés ont demandé des profils bien précis, politiques et pas des équipes de communication. Et ma deuxième question, c'est sur le GDPR. La moitié des États membres sont en retard. Est-ce que vous vous êtes donné une date limite avant de lancer des procédures d'infraction ou en tout cas avant de réagir? Merci. Sur la deuxième question, je vais être très brève. Ce n'est pas ma responsabilité, c'est la responsabilité de la commissaire Jourova. Évidemment qu'ici, ce qui est important, c'est vraiment de suivre de près ce qui se passe. Certains États membres n'ont pas encore adapté leur législation nationale, d'autres sont en train de le faire. Je voudrais aussi qu'on reste très attentif par rapport aux difficultés que rencontrent les petites et les moyennes entreprises. Et c'est pour cela, évidemment, qu'ensemble avec la commissaire Jourova, on va suivre, mais je lui laisse l'entière responsabilité du dossier. En ce qui concerne les questions pour Facebook, de nouveau, je n'interviendrai pas dans la manière de gérer cette question du Parlement européen, c'est leur droit. Ensuite, moi, ce que j'aimerais tout simplement voir, c'est que les faits, les actions suivent les déclarations. Ok,
qu'il y ait une cohérence entre ce qui est dit et ce qui est fait. Nous avons beaucoup entendu. Ce que j'attends maintenant, c'est de voir des actes après les paroles. Merci. Благодаря. Още въпроси има ли? Не виждам. Не ни остава нищо друго, освен да благодарим на комисар Гаврил, на министър Мостовски. Благодаря ви за активността и интересните въпроси.